Здравейте, хора! Днес играем на един нов мод в Minecraft, където аз може и да крафтвам OP структури. Като това можеше да е нормална пирамида като нази там, само че вместо да е така нормална, направена от пясък, тя ще бъде от диамантени блокове и златни блокове. И да, това не, със сигурност дори не е най-OP нещо. Имаше много по-OP неща, така че не забравяйте да изгледате клипа до край и да се абонирате. И също искам да кажа, това е идея на Yakster и Wisp. Така че ако искате да изтеглите и вие мода, трябва да си купите техния Patreon. Модът не е мой. Така че ако искате, ако ви се играят техните модове, линк има долу в описанието. А сега ви казвам, абонирайте се, лайквайте, нека се опитаме да стигнем 7000 лайка. 7000 лайка смятам, че е добре. И също, хора, искам да ви кажа, този клип не е с камера, защото още не съм оправил някои от нещата, но в скоро време би трябвало да започнат повечето клипове да стават с камера. А сега абонирайте се, лайквайте и продължавайте напред с клипа. 3, 2, 1, старт! Нека взимаме малко дърво и след това реално ще ни трябва камък като за начало. Но ето там горе видях, че има село, така че мисля, че ще е добра идея да отидем на там. 5 дърво смятам, че е добре и нека отиваме към селото, защото там може да има нещата, които ни трябва за начало. Нека видим, тук има просто едно легло. Не ми трябва толкова много, но предполагам, мерси и оу. Хелло, приятелю, теб ще те видим след малко. Оп, първи чест и получаваме почти нищо, перфектно. Нека видим тук, има ли нещо? Трънки и половина. Оп, първи чест, добре и хляб. Ами, окей, ще го приема за сега. Крафтинг тейбъл, това не е чак толкова зле. Направо от тук ще си направя една кирка и нека отидем да вземем камък, защото в момента ще ни трябва сравнително доста камък. Окей, тук виждам малко кол, ще го взема, нямам проблеми. Но нека взимаме повече камък. И имаме 3 камък, нека отидем да си направим една кирка. Бум, каменна кирка за късмет. И нека отидем да вземем поне... Колко камък ще ни трябва в момента? Ще ми трябва общо 12 камък за това, което искам да направя в момента. Ще взема за всеки случай повече, защото могат да ми потребят и инструменти. Така, нека се качвам обратно. Обаче за първото нещо, реално ще ми трябва и огък дърво, така че най-вероятно сега ще трябва да отида до там. Нека първо видя колко стълби мога да направя. И това е повече от достатъчно, перфектно. Тогава си правя една брадва и лопата и също, естествено, трябва да си направим хол и да отидем да вземем малко храна. Като повярвайте ми, този приятел там е юзлес. Дори няма да го поглеждам, защото той е напълно юзлес сравнително с това, което ще направим. Така че нека само вземем храната и да отидем към ог дърветата, които всъщност имат точно до нас. Окей, значи ще се улесним още повече. Така, нека дойдем тук. И искам да видя. Чупим това дърво, ще ни трябва точно 3 ог дърво. Така, това е всичко. Това е абсолютно всичко, което ще ми трябва. Поставам крафтинг тейбъла точно тук. Правя един чест и го слагам в средата. След което слагам 3 ог дърво отдолу. И стълби около него, за да получим това. Сигурно ще видите какво по дяволите трябва да е това нещо. Ами, това нещо е нещо доста интересно. Това нещо е Village Spawn Egg. Като може би се досещате какво ще направи това. Та, днес можем да крафтваме структури, но не какви да е структури. Ами, OP структури. Да, абсолютно всичко е от Iron Blockове. И не само. О, безплатен меч, мерси. Точно нямах меч, няма да го откажа изобщо. Нека започваме да купаем, защото защо не? Дайте ми малко айрон, аз изобщо няма да го откажа. Обаче нека видим тук има ли злато? Има! Това е перфектно, значи ще можем да направим и следващото нещо. Но за следващото нещо също ще ми трябва пясък, за жалост... О! О! Ще как кажа, никъде не виждам пясък, но там има пустиня! Това е перфектно, това е толкова перфектно. И също искам да взема някой друг емералден блок за всеки случай. Да имаме. Да ми кажат после трябва ти емералден блок и аз да кажа, ами нямам. Какво да се прави? Ще дойда тук и набързо предам да си направя един фул айрон армор. Защото, защо не? Нека се предпазим малко. Бум, вече сме абсолютно фул айрон. Ще направи предметите айрон, естествено. Взимаме крафтинг тейбъла и нека отиваме към онази пустиня, защото оттам ще ни трябва пясъка, задължително. Погледам и май тръгва да става нощ, така че след малко ще спи. Но първо, най-важното ми нещо в момента е трябва да отидем да вземем пясък, защото в момента в който ние успеем да вземем пясък,
Ние ставаме OP. И оу, точно тук има. Перфектно. Нека оберем това тук и ще ми трябва 8 пясък, но айде ще оберем малко повече да има. За късмет. Така, толкова пясък е повече от достатъчно, но искам да сложа едно легло и да отидем да спим, защото изобщо не ми се занимава с скелети и крипъри. Така, перфектно. Взимам това легло, слагаме един крафтинг тейбъл и сега ще видите какво ще направя. Първо да седа, естествено. Така, това, което ще направим е, ще сложа едно злато в средата и ще го заобиколим с пясък, за да получа... О, пак, аз тук що осъзнах какъв идиот съм. Не ми трябва това, ми трябва сандстоун, което означава, че ми трябва още повече пясък. Аз съм пълен олигофрен. Добре, ще трябва да събра още малко пясък. Няма да е чак толкова голям проблем. О, ти се шегуваш, това всичкото падна долу. Така, перфектно. Толкова пясък, без проблем, трябва да е достатъчно. Затова идваме тук и го правя на още 3 сандстоун, защото защо не? Тя, бум, и всичко, което трябва да направим е... Слагаме на злото в средата и го заобграждам с 8 сандстоун, за да получим TNT. Но не какво да е TNT. Това все пак трябва да е структура. И това е Desert Temple. Като, сигурно ще чуете, окей, Desert Temple, какво толкова, да взема още някой Iron Bug? Не. Не. Това е много по-различно. Няма да получим просто някакви мижеви Iron Bug-ове. Тук посава, ние ще получим това. Ето това. Но защо входа ми е запушен? Hello? Не, ти си чугаш, трябваше да усложа в въздуха. Добре. По някакъв начин ще намеря входа, нали? Ето тук. Мисля, че е точно тук. Да, трябва внимавам обаче. Бум. О, да. Точно тук е. Точно тук трябва да се честуете. Нека ограбим някой друг Diamond Block. Да. Оп. Първи чест и тук няма абсолютно нищо. Ти се жегуваш с мен. Чай, това трябва да го щупа. Мене ме страх от тези неща. Така, бум. И Feather Falling 3. Златна ябълка. Знаеш ли какво? Ще взема златната ябълка. Изобщо няма да я откажа. Нека идим тук. Има още 2 златни ябълки. Окей, и Curse of Vanishing. Hello? За какво ми е подявалите това? Добре, тук, ако няма едно чапълка, не знам. Ето това не струва, тогава за какво ми е? Аз направо си тръгвам. Нека ограбим поне TNT-то отдолу. И имам идея. Кой подявалите ще занимава с копаенето на тези диаманти? В смисъл, това просто ще е досадно. И имаме един план, но трябва да направя нещо. Така, мисля, че е добре. Така, просто... Не! Аз съм олигофрен! Защо? Не. Забравих как работи TNT. Фак. Хора, аз съм нупна тая игра, знам. Споко. Няма никакво значение. Отивам да си взема нещата. Поне да си бях направил щит, така ще я да оцелея. Поне от добрата страна, сега там би трябвало да е пълно с диамантени блокове. Нали? Надявам се. Така, идвам тук. Също не знам това колко добра идея е. Оу, изобщо не е добра идея. Така, всичките ми айтеми сигурно са гръмнали, което го очаквам. Така, но това няма значение. Така, има 32 диамантени блока. Така, перфектно. Още 41. Тук, виждам още неща. О, 60 диамантени блока. Аха, перфектно. Въпреки, че щях да предпочита да си имам все още моите неща. Качвам се нагоре и тук нека вземем малко дърво и би трябвало крафтинг тейбъл все още да е тук, освен ако не съм си го взел. И естествено, че не съм си взел крафтинг тейбъл, май. О, what? Чакай, тук пак има такава структура буквално на земята. Hello? Това буквално го виждам за втори път някога. Не знам защо става така. Буквално зомбитата дори няма как да се качат горе. Hello, игра? Прави крафтинг тейбъл и пръчки и нека си направим всичко диамантено. Имаме само няколко стака диаманта. Някой друг диамант имаме ние. Ама, кое е това? Смисъл, то не е нищо. Ето така, мисля, че изглеждаме доста по-добре. Перфектно. Добре. Сега ще отида да обърна малко злато, защото най-вероятно ще се наложи да трейдваме с пиглини. Така че, нека обърнем малко злато. Въпреки, че съм почти сигурен, че можем да крафнем един доста хубав башча, но няма да си спойвам нищо. Аз спойвам абсолютно нищо. Нека отидем да вземем желязо и предполагам време да си направим един нетър портал. Така, дай малко желязо. Може да ми потрябва. Нека взема и малко дърво, защото също може да потрябва. И перфектно. Толкова дърво би трябвало да е достатъчно, до някъде ще усчупа още едно. За следващото нещо обаче ще ми трябват 2 кофи, като една от тези кофи трябва да е с лава, но аз бях видял една лава ето там, така че нека отидем да я видим. И тук-що също съзнах нещо много важно. Аз нямам храна, но
То не е чак толкова голям проблем. Правим една мутика, диамантена естествено, и нека отидем да посъберем малко храна. Така, дай храна на мен. Hello, тук има още храна, дай това на мен. И още, колкото се може повече да има. Перфектно. Мисля, че събрах някаква храна. Нека остава това и набързо да направя някой друг хляб. Като останалото ще си го става в хейбейлове, защото може да ми помогнат недра. Сега съжалявам, селени, но ще трябва да ви открадна водата. Много се извинявам, но ми трябва една кофа с вода и една кофа с лава. Оп! И ето го и лава пула, който бях видял по-рано. Идваме тук, взимаме една кофа с лава и това е всичко, което ще ми трябва. Сега ще посъбера малко дърво, по-скоро само две. Слагам крафтинг тейбъл и нека направим още един чест. Сега честа просто ще го оставим по средата, ще сложим една кофа с лава отгоре и една кофа с вода отдолу, за да получим това. Ruined Portal Spawn Block. Ще го сложа ето тук точно, за да получим ето това. What the fuck? Защо толкова голямо? Hello? Добре, предполагаме окей. Предполагаме окей. Нека вземем гравел обаче, защото ми трябва флинт. Аре, искам просто едно флинт. Hello, игра. От 18 гравел не взех нито едно флинт. Чегуваш ли се? Сега? Please? О, мерси. Добре, това е всичко, което ми трябва. Право така имаме запалка. Като също пак ще си обера една вода и една лава. Мерси много и... искам да я. Можем ли да запалим това? О, ще трябва да разкарам това дърво, шегуваш ли се? О, не, за да запаля портал. Или всъщност ще стана ли? Не. Ще трябва да разкарам това тъпо дърво. Това е пълен тролсмен. Но тук има още две златни ябълки. Въпреки че останалите ми златни ябълки малко си тръгнаха. И аз съм олигофрен. Тук е имало запалка. Разкарай се, приятелю. Смърт. Пърлям някои юзлес неща долу, защото със сигурност няма ми потребят. И нека ти я взема този хубав крафтинг тейбъл. След което чакам това дърво да се разкара от пътя ми и нека да си тръгваме. Не, колко много зомбита има тук, разкарайте се. Ей, и тъп, скелет, падни в лава, смърт. Добре, сега просто трябва да щупа това и това и мога да направя бум. Айде. What the fuck, вижте какъв е този портал. Това е пълен трол. Добре, искам обаче злотото, мерси, мерси. И също имам идея да си спестя малко място в този инвентар. Просто правя колкото се може повече диамантени блокове. И накрая този последен диамант, съжалявам, но ти си най-юзлес диаманта, ти отиваш в лава. За късмете, съжалявам. Сега взимам крафтинг тейбъл и нека тръгваме. Бум! Това, което ще ни трябва, дори няма да ни трябва да потърсиме къде има бастион или фортрес. Всичко, което аз искам е... един блок, но не мога да го намеря. Шегуваш ли се, къде трябва да е? Хело! Като за начало, първото нещо, което ще ми трябва реално е Blackstone, след което накрая ще трябва да съберем малко недарак, но за сега по-важното нещо ще ни бъде да намериме Blackstone. Но хубавото е, че за първи път... не! Тъпгаст! Откъде са се появилите? За първи път някога се радвам да видя този байом. Най-накрая! Yes! Добре! Не! Не! Чакай! Ти си лош приятел! О, за малко ще я да умра. Леле, ще чаках да се ядосам. Оле, ако бях умрял от такъв приятел. Това нямаше да бъде добре. Изобщо, добре. За първи път някога се радвам да се спална около този байом. Това е перфектно. Искам Blackstone. Трябва ми Blackstone. Всичко, което ще ми трябва е само 6 Blackstone. Аз вече имам 8. Перфектно! Слагам това тук. Правя ето така, взимам злато, слагам го в средата и правя ето така и трябва да получа Treasure Bastion Spawn Egg. О, това е перфектно, но трябва да намеря някъде по-просторно място, което мисля, че е това. Окей, имам идея. Сега, не мога ли просто да направя ето така и да отида по-натам и тогава да спауна бащана? Сега, напълно не съм сигурен това колко е сейф, но fuck it, сложи го! Ти си шегуваш. Точно там ли ще се спалне? Окей, предполагам до някъде. Но, what the fuck? Защо има толкова много злато? И защо трябваше да се спалне там? Аз точно слязах от там. Оле, мале, вижте този башчан. Окей, ще взема малко злато. Изобщо няма да го откажа. Колкото повече, толкова повече. И също, трябва да си направя обувки. Аз какво правя? Аз трябва да си направя едни златни обувки да има за късмет. Бум! Така, перфектно. Това ще ме предпази до някъде. Взимам някакво злато. И сега, това, което ще направя, е просто... оле, мале. Не, къде паднах? Ело! Оле, мале! Това мисля, че е трежър башчан, нали? Съм сигурен. Нямам идея какъв е този башчан. Просто е башчан. Някакъв. Не знам какъв. Виждам блокове.
Виждам злато. Това е което виждам. И лава виждам. Нека видим. Да, това е трежър, башчан по дяволите. Но къде са пиглините? Тук няма пиглини, просто е пълно с злато. Hello? Някой? Пиглините просто си казали, неп, аз не живея тук. Така, тук нагоре. Искам да видя какво има в честовете. Все пак това е OP башчан, трябва да има нещо хубаво. О, виждам лампа. Да взема ли още злато? Hello? Тук виждам нарак. Оп, окей. Окей, взимам го, мерси. Така. Нещо хубаво тук, честове. О, о, добре. Първи чест, ама че, не трябва ли да има и втори, който да е голям чест? Hello? Тук някъде? Не? Не ми каже, че съм скамнат. Добре, ми гледам. О, тук има машин. Така. О, окей. Ancient Devery. Diamond каска. Няма много хубави неща. Добре, тук. Тук има ендърперлите, очевидно, които ни трябват. Hello? Добре, значи няма да трябва да трейдваме. Взимам 3 стака, четвъртия стак даже е напълно юзлес, дори няма да го пипам. Торн с едно каска. Знаете ли какво? Това ще го взема. Не е чак толкова зле. И също има доста стрели. Чак пък доста всъщност, 16 стрели. Пак е нещо. Тук има стринг, така че ще можем да си крафнем лък. Което означава, реално, има ли нещо друго, което да ни трябва? Бих се съгласил на малко повече стрели. Ма, тук сигурност няма. Но това не означава, че в честа, който е там долу, няма да има още стрели. Защото това е treasure башен, което означава, че тук долу, най-най-най долу, би трябвало да има още два честа. И като гледам, всичките пиглини са се превърнали в пигмени. Оле, горка влезе тук то. Hello? Да, subscribe to... Корк? Окей, чухте го, абонирайте сега. За втората част не знам колко е вярно, ама... Каза ви да се абонирате, това означава, че трябва да се абонирате. Нека видим. Тук виждам още златни блокове, hello? А честовете ми... О, намерих чест! Така? Не да найтингът! Окей, това го взимам. Дап, това няма да го откажа. Изобщо, мендинг честплейт всъщност сравнително юзлес, така че не ми трябва много златото. Аре, ще го взема. Ще бъда достатъчно добър, че да го взема. И тук има още стрели. Но тук съм почти сигурен, че трябва да има два часа, така че нека видим. Другият чест трябва да е някъде около този. Тук вляво, може би? Не. Тогава от другата страна? Аре, къде е това? Не мога да го намеря. Като гледам тук, май няма друг чест. Еми, добре, пак. Мисля, че взехме някои добри неща. Хилвам се и всичко, което трябва да направим, реално, искам да се кача някъде, където има по-просторно място. Тя, реално, това, което трябва да направя е просто трябва да съберем недарак. И сигурно ще видите защо недарак. Защото когато изпечеш недарака, ти получаваш недър брикове. А с недър брикове ние можем да направим фортрес. И то не какъв да е фортрес. OP фортрес. Така че нека съберем колкото се може повече недарак. И ако може да се кача най-горе. Така, от тук. Перфекто. Тук би трябвало някъде беше пътя и не. Шегуваш се къде се качих проявалите. Ау, пътя май беше точно тук. О, аз съм олигофрен. Окей, пътя е тук. Нека излизаме от този... Паща направен от златни блокове. И ако може се хилна. Hello. Трябва ми недарак. Точно тук. Перфектно. Нека събираме колкото се може повече. Така, стаки нещо би трябвало да е достатъчно. Затова нека поставим един крафтинг тейбъл. И мисля, че помните как успях да вляза вътре в недара. Така че нека да направим по същия начин и да излеземе обратно в оверлорда. Използвам моята кофа с вода и кофата слава и правиме нов портал. Така, взимам този крафтинг тейбъл, защото ще е от полза и бум! Къде си? Къде ми е портала? Hello? О, шегуваш ли се, пак ще трябва да чупа блокове. Или пък не? Да, ще трябва. Добре, перфектно. Взимам запалката, запалваме портала и нека си тръгваме. О, hello, джунгла? Окей, но също тук що осъзнах. Искам някой кофи лава, така че ще се върна обратно. Така, мерси. Взимам две кофи с лава и пак се връщам в оверлорда. Така, тук сме. Сега, искам да си поставя крафтинг тейбъл и да направим две печки. Бум, имаме две печки, слагам ги и слагам да се пече малко недарак. Бум, и ето тук, бум. Сега, просто чакаме да се изпече и... След това е време да крафнем последното нещо. Като гледам вече, почти абсолютно всичко се изпекло, затова нека започваме. Дори нямаше да ми трябва толкова много, нямам идея защо изчаках да се изпече абсолютно всичко. Но буквално, дори не ми трябва 8, всъщност.
както и да е. Буквално абсолютно всичко, което ми трябва, са реално 2 кофи лава, 6 недър брика и 1 диамант. Но трябва сега да отида за 2 нови кофи лава, защото ги използвах, за да изпечем това. Дай ми една, дай ми две. Сега, вече отново сме тук и нека започваме. Първо, правя ето така, взема 1 диамант и слагам 3 брика тук, 3 брика тук, една кофа лава тук и още една тук. За да получиме Nether Fortress Spawnegg. Добре. Това ще бъде перфектно. Изхвърлям някои useless неща, като тези обувки тук. Така, сега трябва да видя къде ще е най-доброто място в тази джунгла. Нека видим на каква височина съм. На 93, нека се качим още малко нагоре. Така, 100 височина смятам, че е окей. Всичко, което ще направя просто е бум. Нека видим. Къде си? Къде си? Чакам те. От коя страна? Бум. Кое? Това ми изглежда прекалено. Пише, гуваш ли с мен? Не, дарай блокове. Окей. Оле, мале, по дяволите, какво е това чудо? Всичко е от недарай блокове. Ти се шегуваш с мен. Окей. Добре, просто сега отивам. Взимам някой друг недарай блок и някой друг блейзрот. И си тръгвам. Качваме се нагоре. Така, вече сме тук. Сега, искам да намеря къде са спаунерите. Не! Какъв е тоя паяк? Разкарай се от тук! Подяволите, откъде се взе? Умри! Hello! И скелет! What the fuck? Това беше някакво опи чудо. Оле, мале, стомите са диамантени блокове! Ти шегуваш ли се с мен? Но ето тук вече би трябвало да са спаунерите. Някъде тук. Тъп крипър! Разкарай се! Бум! Смърт! И ето го първият ни спаунер! Но това, което ще трябва да направя, ще трябва да направя покрив, за да могат да се спалнат. Така, аз спалнах се двама. Перфектно. Аз ще трябва обаче да строя с златни блокове. Окей. Okay. Чакай. Не, не ме би! Добре, знаеш какво? Просто бой! Ще те набия! Така, не бе, тук има и зомби! Хелло, и ти гориш, приятелю! Аре бе, защо така? Добре, мислиш, трябва да направя нещо. Не, не ме би. Кой ти позволи да ме биеш? Хелло? Разкарай се. Не. Трябва да ям. Казах, че трябва да ям! Тъпо зомби! Смърт за теб! Бум! И искам ти да умреш също! Аре бе! Бум! И ти? Не, ти се шегуваш! Виж ги как излизат! Не! Ти ли се спълна сега? Двама! Гледай ги! Аз може и да умра! Така, нека ям. Нека ям. И сега ще се върнем. Така, приятели, аз съм толкова добър човек. Спрете да ме биете! Ти умри! И ти? Аре бе! Още не мисля, че... Не, разкарай се! Смърт! Добре, вие приятели, какво ще кажете? Най-накрая да минете Blazer от Мерси като този приятел. Но и ти трябва да умреш, защо те бих с лопата, нямам идея. Но ми даде Blazer, това е важното. Не! Не! Така, бум! Не, трябва да ям! Защо е толкова трудно без Fire Resistance? Разкарайте се! Бой, по теб! И защо? Сега, ако си дропнал Blazerot и той е изгорял, не знам. Добре. Не, разкарай си толкова много огън. Имаме 3 Blazerot-а. О, още двама приятели. Добре. Дайте Blazerot-ове. Добре. Поне... Искам поне още 2 Blazerot-а. Така. Бой, от теб. Разкарай се. Биете ме. Кой ти позволи? Не. Слошо. Добре. Скачвам ти, лами пред KFC. Бой. Добре. Смърт! О, не, не, не. Без смърт. Няма да има смърт. Освен за мен. Може би. О, добре, так. Да. Вие, приятели, искате ли за късмет? О, не. Не, не. Аз ще умра за късмет. Плиз. Защо това е толкова трудно? Така. Хилнах се. Виж ги колко са. И двамата. Даже трима. Защо? Ти умри. Просто умри. Мерси. Колко Blazerot-а? Кай, ти умри. Имам 7. Толкова достатъчно ли ми е? Искам поне още един. Защото трябва да крафнем нещо и то ще изисква Blazerot-ове. Така, хело, приятелю, и не ми даде нищо. Естествено, то от лошите, приятели. О, ти се спална, хело. Айде да умреш сега за късмет. Така, бой. Бой, и по двама ви. Така, ти не даде, добре, ти си късметлията, който ще ми даде Blazerot. Мерси, тръгвам си, чао, аривидерчи. Напълно вече не ми трябвате. Просто правя ето така, йоле маля, ако бях паднал тук, щях да... Щях просто, не знам. И аз не знам вече какво ще я направя. Ще я съм ядосан, със сигурност. Сега, идваме ето тук. Правя ето така. Слагам крафтинг тейбъла, правим Blaze Powder.
И с този Blaze Powder ще направя сега само 3 очи. Само 3. Нищо повече. 3 очи. Перфектно. Ще ги сложим ето тук в средата. Ще сложа един диамантен блок за късмет и 3 стоун. Тук което просто слагам 2 диаманта, за да получиме Stronghold Spawn Block. И предполагам, ще трябва да се отдалеча малко преди да го сложа. Колко ще бъде интересно, ако сега нещо ме бутне. Добре, тук е перфектно. Правя ето така и нека видим. О, перфектно. О, то даже е запалено. То ми е трябвало само 2 Blaze Rod-а. Ти шегуваш ли се? Ами, добре, знаете ли какво просто? Аз дори нямам легло. Не ми трябва легло. Леглото е за нубовете. Крафнахме последното нещо, което означава, че ние сме готови да тръгваме. Guten bye! Така, тук съм. Окей. Okay. Сега, дори не ми трябва да правя някакъв път. Имам си Ender Pearl, имам си всичко, което ми трябва. Фърляме на Ender Pearl-а и нека отиваме. Така, къде съм? Къде съм? О, hello! За жалост, забравих да си взема обаче кафа с вода. Това не е много добре. Добре, имам идея. Много рискована е, но имам идея. Правя... Бум! И... Така! На половин сърце! Добре, но поне се улесних до някъде, нали? Да, мисля, че се улесних. И нека се качим нагоре. Нека ям, за да съм хилнат. Така, тук сме. Всичко, което ще направя е ето така. И бум! Перфектно! Това не ми наби абсолютно нищо. Това е колко описам. Сега просто Ender Pearl там. Окей, okay, нищо ми няма. Ender Pearl ето там. Бум! Това е, че ми направи нещо. Драконче, внимай какво правиш там. Аз ще се хилна и ще продължавам да ти чупа кристалите. Да, искам да се хилна още малко. Не, не идвай. Не идвай, отивам там. Бум, така, няма как да дойдеш при мен. Отивам ето там. Плиз, плиз. О, фак. Не, защо тук? Добре, не е проблем. Отивам за по-низкото. И бум. Перфектно. Така, мога ли да нацеля нова горе? Плиз. О, ес. О, перфектно. Сега от тук, мисля, че мога да си поставя крафтинг тейбъл и си крафна лък. Да, оставил съм си стринг. Yes! Добре. Имам един лък. Nice! Добре. От тук мисля, че мога да щупа някой от кристалите. Първи кристал. Окей. Okay. Това означава само едно нещо. Моля се, нека оцеля. Please, please, please. Мисля, че ще успея. О, аз не съм ли господ? Аз не съм ли скапан господ? Оле, мале. Добре. Сега, просто ще направя така. Nice! Добре. Остава още едно. Бум, please. Така. Няма проблеми. Драконе, внимавай какво правиш, защото ми остава само един кристал. Внимавай да не ме бутнеш. Така, пивам се. И отивам за последния кристал. Нямаш проблеми. Така, излизаме тук. Ям. И нека гърмим. Бум! Найс! Гръмнахме всичко! Това е! Това е! Сега само го чакам да дойде. Отивам там долу. Драконче, виждам, че си тук. Опа! Видях Ендермена! Погледнах. Ендермен. Не, не, няма проблеми. Връщам се. Така, идвам. И бой, нека те убием. Това е краят за теб, приятелю. О, ще му напия доса. Не, тръгна си. Добре, кажи ми, че поне уби ендермена, който гонеше мен. Пак. Трябваше да си направя щит по-рано. Сега е прекалено късно, но ще те 1v1 на бой. Добре, найс. О, той идва. Така, време е. Бой. И нека го убия. Окей, не го виждам, не видиме, но мога да видя, че му бия деймидж. Така, това е края. Не, пак ли ще си тръгнеш? Добре, ще стрелям. О, последен пърч от нашия приятел. Добре, дали ще е последен всъщност? Бой по него. Така, това май е края. Това май наистина вече ще бъде края. Ако не, ще го довърши с лука. Не, не, шегуваш ли се? Добре, време е. Първи удар. Втори удар. Трети удар. Четвърти удар. О, пети. Шести. Не, мислях шестия. Седми. О, май наистина ще го убия с лъка. Не, не бягай. О, така. Аре. Почти умер. Почти умира. Почти. Последни два удара мисля. Последен удар. О, джи-джи. Оцелих с почти всеки един удар. Джи-джи, драконе. Нямаше какво да направиш срещу мен. Това съм аз. Това е Господ Фокс. Така ме наричат мене. Господ Фокс. Така. GG, драконе, надявам се да ви е харесал клипа. Това ще е един доста интересен клип. И ако ви е харесал, не забравяйте да се абонирате и да лайкнете. Нека се опитаме да стигнем 7000 харесвания. Вярвам, че е възможно и този ме гони. Този ме гони. Взимам яйце. Взимам го. Някакво стане. То просто го лангвам. Ай, пред KFC. Искаш ли? А? Бой. А, така. Някакво стане. Дай ми торч. Мерси. Взимаме яйцето. И...
Гутенбай! Bye.